Радио Бинар. Здравейте, приятели! Започва следобеден бинар с мен, Бела, и една важна втора среща, защото ние винаги следим интересните проекти в развитие. Проект Релакс отново са тук при нас, част представители, разбира се, Таня Михайлова и Изабела Маркова. Спомняте си в началото на тяхната поява, Антония ви срещна с вас, разказа ви за проекта, обединяващ артисти и публика с идеята за вдъхване на нов живот на нашата среда, градска такава, може и предполагам и да се развие и в, примерно в едно село да направите разни интересни неща, но за сега сме в града, в град София, чрез преосмислене на изоставени вещи и места. И то даже и от дома ви, така мислете на широко. Здравейте! Здравейте! Проектът наистина предвижда такъв тип намеси, те се случват, вие се развивате. Искате да споделите с нас, че отново събирате хора, доброволци, всякакви приятели и познати, разбира се, хора, които сега разбират за вас, за следващите дейности на проекта, които са много важни, работилница и всичко, което сега ще ни разкажете. Да, всъщност стартира нашата кампания за набиране на участници в работилницата и доброволци. Ето тук плакатчето нося. Ето тук на Фейсбук страницата ви, всъщност кампания по набиране на дизайнери и доброволци, защото все пак вие, въпреки огромните сили, които влагате и желания, имате нужда и от едно-две... Подбутване. Да, имаме нужда от помощ. Да, и само аз да кажа, че под дизайнери нямаме предвид... Само професионалисти, които работят в тази сфера, ми въобще хора, които имат желание да се занимават с това нещо. Ние сме сложили плаката в различни университети, така че студенти могат да се включват дори да не учат специално това нещо. Ако се интересуват от дизайн и рециклиране, са свободни да ни изпратят CV и да се включат. Къде би го изпращат това CV? Аз виждам всъщност тук на имейл адрес. Да, projekt.relax@gmail.com. И то има си малко по-подробно описано с това каква информация да ни изпратят за себе си. Къде? Също на сайт, на Facebook страницата ни. Ето, аз вече съм я харесала от днес, за което се извинявам, трябваше още когато Антония разказа за вас. Но всичко тук го има като инфо и човек може да се разрови. И това сторих и днес аз и естествено попаднах на много интересни неща, които вече са се случили. Да, вече сме събрали доста от непотребните вещи, които всъщност имахме кампания за събиране и тя продължава. Остава ни още един четвъртък, където обикаляме с бус и събираме от адресите на желащите да се включат с техните обемни непотребни вещи. Имаме доста неща, да. Ковертюри и така, да, така. И само да кажа, че още не е късно да се включи. Който има желание, който има вещи, може да ни пише пак във Facebook страницата. Там ни пише, да, какво има. Има и телефон, ако е по-удобно. Сега, с тези ли вещи ще се работи в работилницата? Да. Това е набора, който е събран. А примерно, ако човек изведнъж види в дома си нещо, което смята, че може да стане много добро за работилницата, може да си го довлече. Разбира се. Да, абсолютно. Това са снимки от самото събиране. Да, а кой ви помага с транспорта? Нещо, за което вие се борихте и говорихте в началото, че ще ви е важно? Да, ми намерихме подкрепата от... Автомивка Красно село, които ни подкрепиха с това да се вземат с задачата да обикаляме. И всъщност осигуриха буса и шофьора, така да кажа. Да, основните неща. Да, да. И вие по адреси, кой ден казахте, че се случва това нещо, като дати, как се фиксира? Четвъртъците на този месец, остава още един само. И човек ви пише, казва ви тук в Красна поляна, имам еди си какво си, елате, моля ви в еди да. Си кой си час. Предполагам, вие не обикаляте или целият ден обикаляте? Ами, горе-долу се опитваме да съчетаем кога е най-удобно за хората. Повечето предпочитат след 6 часа и затова е малко по-сложно. Последобедния час. Но също така... Възможно е някой, ако иска сам да ни донесе вещите, само пак трябва да се свърже с нас. Идеално. Сега за доброволците стана ясно, обаче в тази работилница има и
професионалисти, ментори, хора, които ще дават насоки? Кои са те? Кажете. Ами, менторите ни са дизайнери и архитекти от студио All In. Те ще помагат на доброволците и ще ги напътстват, като ще има срещи веднъж в седмицата или два пъти с тях. И те ще следят процеса, ще помагат. Също така, по време на работилницата ще имаме и презентации от други студия, така че се очаква да бъде интересно въобще, да бъде комплексно от различни събития. Да, и от хората и идеите. Много ми харесват слоганите, начинът, по който събирате доброволци. Наистина човек почва да се замисля и да мисли в тази посока, че всичко може да се рециклира, нали така? Да. Защото да, ние видяхме... сега да покажем. Да, продължаваме тук да ви показваме бидони с зеле. Предполагам, че вече няма зеле. Може вече папката няма. С непотребните. Да, тук сме, сега ще я намеря отново. Имаме и още неща, които не са снимани. Кое е много ви впечатли, защото вие все пак това за вас са провокациите, нали, нещата, които се появяват? Ами, мисля, че един велоаргометър ни се струва най-голямо предизвикателство. Да, къде беше той сега, аз тук, понеже ми се ровя? Той мисля, че го има само как се пренася. Да. Тук не сме качили абсолютно всички вещи, тъй като те са много импостовани. А ето с това какво ще направите, ми е много интересно. Ами, как в градската среда ще го интегрирате? Ами, не искаме да казваме сега заключителни думи, но... Пък и чакаме и младите идеите. Дизайнери, да, и те да кажат техните идеи. А до сега релакс е работил и работи, но има ли нещо, което сте оставили до този момент в градската среда или все пак този процес в момента ще се случи с работилницата? Понеже събирахте необходимите материали. Да, всъщност нещата ще бъдат сложени юни месец. Това ни е... Deadline. Къде? Има ли яснота за местата? Набелязали сме си, но... едното е Централна гара в партньорство с Съндъргара. Другите две, нека да не ги казваме, да, със сигурност. Но тук е момента да споменем и, че ние сме подкрепени от Национален фонд култура за осъществяването на проекта от Софийска университет, от Националната художествена академия. Все хубави институции. Също и на Destructive Creation да благодарим за това, че имаме също... работилница. И благодарим, те са прекрасни, ние много ги обичаме и уважаваме за всичко, което правят и се радваме, че има и още хора, за които да заобичаме и да се срещаме с тях и да следим какво се случва в нашата среда, да я променяме. Сега така, като вече нещата са се задвижили... По-лесно ли ви се струва или по-трудно? Изобщо как ги преценявате на този етап? Ами вече колелото се е завъртяло, някакси има една инерция, но постоянно си... Нови предизвикателства изкачат. Така, че... да. А сега от последните неща, които сте гледали понеже първия път показвахме разни добри примери и така нататък, има ли нещо, което ви се ще непременно тук да има или по-скоро гледате да измислите нещата заедно с хората? Да, много за нас е важна колективната работа и да запалим повече хора да са по-активни. Не искаме в никакъв начин сами да си измисляме проекти и сами да си го реализираме. Да. Ами, добре, да повторим нещата, които най-лесно се забравят. Кампания по набиране на дизайнери и доброволци. Краен срок, 1 април. Беше ги закачки. Да, абсолютно. Проект Релакс. Харесайте го и общувайте с Тани, Изабела и с другите, разбира се, които са част от проекта. Тук ще видите и партньорствата, и хората, които са подкрепили. Ще разгледате албума, може да си харесате нещо и веднага да се сетите къде е най-подходящо да се позиционира. Последно нещо да добавите, ако изпускаме? Ами, ще се радваме просто да работим с различни хора и въобще надяваме се да стане забавно за всички, интересно и ефектно. А сега сетих възрастова група, защото нали повече студенти казахте, ако дойде баба ми да кажем, но е сръчна и в час. За крайна възраст няма, по-скоро началото, тъй като най-вероятно ще се работи с по-тежки машини, като зегита, бормашини, да. Ще е хубаво да е над 16, например. Да.
човека. Добре, много ви благодаря. Ние оставаме тук с проект Relax да си говорим още, защото има много неща, които аз мога да направя и Азат, и Неви, нали така. Тук в радиото знаете, че има много изоставени вещи. Благодарим ви. Благодаря на вас, най-вече на Тани и на Изабела. До нови срещи и релакс. И ние благодарим. Радио Бинар.